Фалшива ни е държавата, Толкова фалшив ни е и футбола. Днеска до някаква степен наистина се изясниха нещата. Всички скачате са на Тошко Йорданов за тъпотията, която каза с внасянето на медицински стажанти за по $500, които ще ли да се радват на такива пари, а не като българите да се мръщели. Аз този филм го гледам много време. Даже си го пускам по няколко пъти. 20 години се случва същото в българския футбол. Всякакви президентчета на отборчета с други менеджерчета, където си делят разни комисионни, привличат се африканци на по 19-20 години за някакви мижеви пари, обясняват ни после колко те били по-добри от българските играчи и видиш ли, в името на българския футбол затова ги привличали тия африканци. Тия африканци ги препродават на някой български грант или в чужбина, завъртват си там някакво бизнесче, от което изгода имат само те, отиват си на някакви почивчици по островите или си изплащат някакви дългове, които си имат в личните бизнеси, приключват всичко, фалира се клуба, помежду другото Крумовград се отказва от втора лига, члена на FBET лига до преди известно време, спонсора на който му беше вече сегашния спонсор на Ботев Пловдив в началото на проекта, ако не помните, аз помня, Илиан Филипов беше на Крумовград. Тия същите предишните си фалират клубовете и всичко продължава напред да си върви. Всичко се забравя. Също ще стане и с нашата държава. На Тошко Йорданов след 4-5 години никой няма му търси сметка, защото вече няма да има никой в държавата. В тази връзка Продължаваме промяната е партия, която влезе в управлението с лозунга нулева толерантност към корупцията. Обаче преди 2 дни се оказа, че били само 3 пъти по-малко корумпирани от най-корумпираните. Тия същите най-корумпирани последните години само те дават обществени поръчки в държавата. Като се говори за обществени поръчки или каквито и да е поръчки, отивам към една поръчка, която е била за строеж на сектора на Георги Аспарухов. Оказа се, че топ новината, когато се споменава като такава, само ако е положителна, е, че Левски е изплатил 3 милиона и 800 хиляди дълг към Главболгарстрой. Не, че нещо, ама влязох в Google да проверя тази фирма. Най-често спряганото име, свързано с нея, политическо, е на Бойко Борисов. Даже в някакъв момент тази фирма е била собственост на Цителина Бориславова, която най-вероятно Бойко не я познава. Не знам, Божков като отиде в Дубай, Левски не беше ли негов? Не каза ли, че Бойко Борисов му е казал да вземе клуба? В същото време същия този Божков, когато се върна в България, някак се отказа от дълга си към Левски, който Левски има към него. Според вас успешен бизнесмен така с лека ръка ли се отказва от 10 милиона? И тия 10 милиона, друга информация, която прочетох в Google, че когато той е влязал в клуба, е изкупил този дълг към Главболгарстрой на цесия. Тук ще оставя на вас, приятели, които постоянно ме хейтите, като по-големи капацитети, защото аз съм никой и нищо, Нико Петров. Да обясните какво означава цесия и след това, когато се изплаща дълга към Васил Божков ли трябва да бъде за този строеж на стадиона, на сектора, или към Главболгарстрой. По същото време във футбола ни един добре познат герой вече от нашите видеа, кмета на Враца Калин Каменов, който Георги Иванов го обърка като член на изпълкома с името на Камен Костадинов, покойник от партията на ДПС. Мисля, че трябва да спрете да ме питате какво общо има политиката с футбола. Да, Камен Костадинов беше от ДПС. Този Калин Каменов си е пуснал пост във Фейсбук страницата, като някой от думите му искам да ви цитирам. Дали новите правила за 4 българи ще дадат шанс за развитие на българските играчи или ще изкриви още повече пазара? Въпросително е удивителна. Същия продължава. За съжаление, привличането на млади чужденци често се оказва по-добър ход за отборите. Надявам се около него хората да му припомнят, че именно той и неговите колеги от изпълкома въвелха това правило за 4 българи. И някак си няколко седмици по-късно сам започва да си размишлява и да се лута и да се пита
Изгодно ли ще бъде това за българите? Изгодно ли ще бъде това за българския национален отбор? Или ще му е важно да е изгодно за него? За какво се въведе това правило? За изгода на кой? На българските играчи или на българските президенти, какъвто е той? И какво е това правило? За мен това не е правило. Правило е, когато въвеждаш нещо и то се прави, а не когато му оставаш отворена вратичка, откъдето да мине нещо друго. Така че спрете да говорите за това правило. Та, господин Каменов, може би е време и аз да се обърна към вас, честно казвам. С една фраза, която ми стана любима и ще ми бъде любима до края на живота ми. Действайте фер! И най-важното е последните 7 мача от първенството вие да имате 6 победи. Майната му, че предходните 20 сте имали само една победа. Това на никой не му прави впечатление. Абсолютно нормално е и сте истински спасител на футбола във Враца. Като Супермен. Гледах едно интервю в подкаст на бивш футболист на Левски Здравко Димитров. Добър футболист много, аз също го харесвах, обаче като го видях как се заливаше от смях заедно с водещите, между другото единия водещ е бив шеф на футболен отбор, или там някакъв от множество директори на ЦСКА. Заедно с него се смееха като луди на случката, че Здравко 5-6 месеца си джиткал без шофьорска книжка. Много смешна история, наистина разказа, уникална история. Ама важни са гледанията, защото мене ме опреквате, че на мен ми били важни гледанията. Не, това са подкастите, за които аз ви говорех. Затова се канят гостите. Те, когато ги търсят, първото нещо, което ги питат, като им дойдат гости, дали няма да говорят за футбол, ами да разкажат някаква тъпотия пикантна история, с която да привлекат публиката. Та когато го е казал това нещо, че си е джиткал 5-6 месеца без шофьорска книжка и отишъл при Сираков, Сираков му казал, че единственият, който е по-голямо перде от него или е на неговото ниво, е той и че само той би направил нещо подобно. Съпоставка с това изказване, друго изказване на Здравко е, че Мъри го извикал в кабинета си и го питал дали има хазартни дългове. Здравко го излъгал и му казал, че няма такива. Обаче Мъри разбрал и на секундата го отстранил от отбора. Все още нямам деца, но съм на 37 години и се опитвам да разсъждавам. Кой от двата случая би бил по-разумен да се даде поука? Кой от двамата ръководители го е направил? И кое е най-важното? Да покажеш къде е един млад играч, или оставете, не млад играч, млад човек, бърка, за да може след това той да се поправи. Не е ли това най-важното? Или е по-добре да се замете и да се продължи напред? Разсъждавайки на глас или в ума си, вече разбрах защо журналистите са такива. И повече няма ги споменавам. Оказва се, че някои от тях работят в дадени медии и като втора работа работят в определен клуб. И после аз се чуда, като стоят с микрофона пред даден ръководител, що не му задават неудобни въпроси, що не са безпристрастни, то отговорът вече ми е ясен. Не знам всъщност тези хора как си лягат през нощта да спят. Но като за финал, преди да покажа нещо на дъската, което явно трябва да пускам субтитри, когато говоря за футбол, за да разбират всички, които ме гледат, искам да цитирам, колко интересно, след Калин Каменов, цитирам английския писател Джордж Оруел. Бре, че няма нощ тук наблизо около мене да си срежа вените. Та Джордж Оруел казва: журналистика, това е да публикуваш онова, което властта не иска да види публикувано. Другото е пропаганда. Мисля, че думите са излишни. Когато говорих в последния си шорт как се назначават повечето треньори в България с обади се на приятел, или по-точно обади се на кмета, имах предвид, че когато се получи такова обаждане, според вас, човека, който е поставил кмета да се вълнува за отбора в града си, интересува ли се този треньор, атакуващ ли е, защитаващ ли е? Показва ли той някакво портфолио? Показва ли някаква стратегия как иска да му изглежда отбора, като вид интервю с човека, който ще му бъде работодател? Как ще бъде построен? В каква система ще играе?
Наскоро, между другото, имах случай свързан с мен нагоре-долу същата тема. И когато аз отидох на подобно интервю, понеже съм адски странен и нормален като доктор Хаус, отидох с подобно табло, само че в малък размер. И там рисувах, обяснявах, говорих, показвах. След което 2 седмици, в които работих, молих същия човек, на който го обяснявах, едва ли не да дойде да гледа една тренировка, за да разбере какъв човек назначава и какво да очаква от него и дали се умява да го пресъздаде на терена. Но когато получиш обаждане, вземи го тоя, според вас тия всички неща, които изредих, случват ли се? Та мисълта ми беше следната. Когато се назначиха Чаби Алонсо и Симоне Инзаги, първите 2 мача от 3 в групата на Световното клубно първенство, те играха с системата на игра, която е от предишния треньор. В Ал Хилал беше 4-4-2, като знаем, че Симоне Инзаги играе 3-5-2 в Интер, преди това в Лацио. Чаби Алонсо игра с 4-1-4-1, като знаем, че в Леверкузен играе 3-4-3. Но в третия матч от групата, Чаби започна да играе с 3, които да разиграват, с 2 халфбека, както го правеше в Леверкузен, с 2 опорни халфа и с 3 нападатели. Като третия матч е горе-долу в разстояние на 10 дни от първия. Или малко повече. Но това означава, че за 2 седмици човека, който го е назначил, започва да вижда как ще му изглежда отбора, какви са идеите на треньора. Симоне Инзаги на третия матч започна да играе с Рубен Невеш, за който говорим, между Колибали и другия централен защитник, с 2 халфбека, каквито в Интер, както му бяха Ди Марко и от другата страна Дъмфрис, в случая Ренан Лоди в Ал Хилал и от другата страна Жуал Кансело, с Сергей Милинко и Савич и Леонардо отпред, с 3 халфа, от които 2 крила, едното Малкъм и другото Ел Хараби и Кано по средата, с нещо, което правеше в Интер също с 3 халфа, с Чалханоглу, Барела и от другата страна Михитарян. Та на 10-тия ден видяхме 2 треньори как показват на работодателите си как ще им изглежда отбора и това, което те са им говорили. Аз това говоря, че когато се назначи треньор от кмет, а не чрез интервю, не че да му покажеш как ще изглежда стратегията за клуба ти, за отбора ти, се получава следното нещо. Ти си наел някакъв треньор, който иска някакъв резултат, всички се прибират отзад и чакаме българския треньор и българските отбори да излъжем другия отбор. Другия отбор да сбърка и ние по този начин, по някакъв начин да докараме до 1-1 или до 0-0 и да приключи матча. Аз за това имах предвид, защото сега ме опреквате за Томаш. Ама аз не говоря, че това или това на Инзаги или на Чаби Алонсо ще гарантира и ще окаже на президента, ще станем шампиони, ще вземем всички купи. Никой не може да ти гарантира, само баба Ванга. Но ти показваш за 10 дни, 2 седмици, как си пресъздаваш идеите на терена. Това на български треньор, който се назначава от кмет, може ли да се получи? Това имам предвид. И когато защитавам Томаш, това имах предвид. Никога не съм говорил дали ще постигне успех или не. Стигна до финала за купата, не постигна успех, махнаха го. Това не означава, че проекта на клуба, за който аз говорих, който ме опреквате, няма да продължи. Но Томаш се опита да пресъздаде това, което най-вероятно е говорил, когато са го назначавали. Вече друг е въпроса, ако подходите по друг начин и ми кажете, че господин Бербатов, ако беше станал шеф на БФС, най-вероятно Сашо Томаш ще е треньор на националния отбор. Така ме питайте, хора. Директно в очите с истината. Тя е най-важна.